И какво става, хора? Аз съм Нортен БГ и сега ще покажа развитието на PvP Factions. Нека да започваме. Значи, започваме от стария честрун. И имаме новия немного подребен. Мисля да ви показвам. Значи да покажем наистина, хора. Значи, малко е различно всичко, защото подреждахме много. Тук би трябва да има канал няма. Не да райка, не виждаме ябълка така. Тук пак не да райка ми. Тук билдинг блокс, има всяка степена. Тук дърво, няма нищо. Хабълствам, тук няма нищо. Брайлинг стендове. Регенерейшн положим, тук няма нищо. Окей. Добре. Тук е Instant Health, две минути, пак регенерирани. Тук армори, първо четвърти и първо четвърти. Тук Tools, армори, някакви тъпи. Тук легендари, ако са в Enter, честно не приятел. Те са един стък, нищо не знам. Тук пак някакви тъпи сетове. Някакви кирка, която ще си сложи в Enter. Вместо тази. Да. Някакъв як меч, Титан Sword. Охо, Титан. Играта се взе всичко. Не такъв идея. Вали се в тази смер. Бърки от тъфе. Заедно ще го върспат. Да, мисля, че Титан е по-добър. Ще си го запазвам да често. Така. Този ще го оставя тук. Ето тук. И съжалявам, ако се чувам много малко, но съм си изгубил гласа. И да, тук някакви рандом странни двойки, тук някакви спики, тук instant damage някакви. Instant health. Fire Resistor. Да, сега да покажа нашия честрун. Тук би трябва да има дървани полшинки. Potion Staff, тук всичко си е за полшинки. Да, малко роди. Имат малко родини. И блокове, виждате всичко размешано. Тук пак блокове. Лодки, ама има всякакви други глупости. И съжалявам, че спрях това не извика. И сега рая, всякакви глупости, пак някакви глупости. И тук пак някакви такива параметри. Така тук дъма израдим и всякакви глупости. Бикон, тук някакви такива пак, трябва да почнем четвърти, тук е бъкани с брони. Нищо. Тук сега Арморс. Да, виждате, Арморс има повече сортове, колкото армори. Няма армори, да. Тук пак Арморс, пак има сортове. Такива. Някакви армори. Сега другата страна. Пак армори. По-четвърти, тук пак по-четвърти, тук пак по-четвърти. Тук мече, да, пак по-четвърти, пак по-четвърти. Пак, тук няма нищо. Тук някъде на фларки. Това е толкова, което направихме.
Фарки и Regeneration. И сега да си видим Брави, просто Брави. Лейзерлард Рум, аз така го наричам. Ето ли фермичката, сега ще вибера за рекорда. Да допустите канала Матерен Сейдж БГ и ще канал ще в описанието. Само ако обера, но другата градинка няма да обера, ще обера после. Да виждате, събрахме 322, сега обаче най-големото, че трябва да засаждаме. Малко гадно, като се засаждаме, какво да се прави. Ще снимам поредичко тук. От малко тижики може би. Да, само да поставя преди нещата започвам тук. Започвам став. Виждате колко много Нидерлард има, просто ти. Да, това беше фермичка. Това беше всичко от хубаво и развеждането. Сега искам да ви поговоря малко. Значи, за онази томбола. Ако се чудите защо моят Сейдж не снима вече, то ще снима по-рядко, защото на 6 клас той. И тази лятна вакансия, когато, нали, цялата вакансия ще може да снима, но когато през учебно време, днеска понеделник, и той да не училище да снима. Нали, през учебно време и като цялото училище веднага почне да снима. Това няма да бъде, защото майка му и баща му са наказали, че трябва да учи през учебно време, иначе му вземат компютъра и така през всички вакансии ще може да снима и такива неща. Ще правим доста поредички тук, аз също ще снимам. Така че ви моля да се абонирате за мен, да се абонирате за неговия канал, да лайкнете клиповете ви. Съжалявам, ако се чува зле през този клип. И искам да кажа, че си търся някой за да ми направи интро. И който може да пише в коментарите и да си пише скайпа. И да, това беше този клип, да ми ви харесал, лайквайте, коментирайте, абонирайте се. Да, аз гледах пилето над видяхте моите пилета, чувате пилета по това. И да, до следващия път.